играеме на дръж играчката, обаче не съм много заинтересовани аз. Не искате ли да хващате играчка? Айде. Айде да видим сега. Кой ще хваща играчката? Искам да играем на хвани играчката. Играчката ни. Така, бебетата. Донеси мама играчката. Донеси мама играчката. Защо не искаш да ми носиш? Още си маничка, не искаш още. Не искаш ли още, мама? Не искаш ли да я донесеш? Не ти е интересна. Играчката кой ще донесе? Дръж играчката, но не ни е интересно още. Още сме манички. Добре, последен опит. Дръж играчката. Донеси я, Белчо. Ела, миличък.